Здравейте хора, днес ще ядем лава бер шоколади. Много е хубава опаковката, ще си взема и другите вкусове, обаче сега се с чизкейк. Ето тук, видите, после ще сканирам и тук. Офия, с какво се занимавам? Майко мила! Колко са яки! Лава бер! 4 броя, но са 2 броя. Мамо, много са яки! И са до 16,9. Мамо, виж ги! Само упаковката струва 5 лева. Нищо друго. Добре, ето Трябва виж да го пробвам този шоколадчета. преферме. Но първо аз трябва да пробвам нещо. Едно да си вземеш с ябълка. Да. Много Нищо вкусно. особено. Някой друг почерпи ли? Не, чакай сега да е мини. Почерпи всички. Чакай, че втора глава е много голяма. Вече дом дома се намесва. Мамо, аз колко имам пари? Аз колко пари имам? 4. Дани? Да? Том и Джери с звездички едно трябва да имам до 8. До 8. Да, ще ги Много са яки, провериш. ура. Да. Ето. Днес на лава бер правите много хубави шоколади, пуканки, обувки, 100 000 неща. Наистина лава бер са ви много хубаво. Сега ще покажа на нещо. Сега ще ви тагна долу. Чао, хора!